Посланникът на Белгия, негово превъзходителство Марк Михелсен, заедно с ректора на Великотърновския университет, откриха най-високотехнологичния фонетичен център в страната. Проектът е изцяло финансиран от белгийската фирма Юрокор. Ректорът Пламен Лекоступ благодари на белгийския посланник за оказаното съдействие. Фонетичният кабинет е съвременен инструмент за повишаване на качеството на образованието по лингвистика. Последната дума на техниката вече ще бъде на разположение на студентите на Великотърновския университет. Ползите от сътрудничеството са на лице за всички страни. На пресконференцията ректорът на Великотърновския университет, заедно с посланника на Белгия и управителят на фирмата Юрокор, разказаха за сътрудничеството помежду си. Фирмата инвестира в доброто обучение на бъдещи работни кадри. Така тя дава възможност на студентите за работа вътре в университета. От пресконференцията стана ясно, че срещата на бизнеса с висшето образование се състояла преди 3 години. Откриването на фонетичния център е върха на това сътрудничество. За белгийската фирма тази инвестиция е социално предприемачество. Van een nieuwe fase in de samenwerking tussen de universiteit en het Belgische bedrijf Eurocor. Дами и господа, искам още веднъж да кажа това, което казах и на откриването на кабинета. Много се радвам, че съм тук и то не само за 1 март, но за това, защото откриваме този фонетичен кабинет, който е продължение на нашето 3-годишно успешно сътрудничество до сега. 3 jaar geleden hebben het Belgische bedrijf en de universiteit elkaar gevonden in een operatie die feitelijk een win-win situatie is en waar het vooral, ik zou zeggen, de studenten zijn die ervan profiteren. Преди 3 години можем да кажем, че висшето образование и бизнеса се срещнаха в Великотърновския университет. Това беше срещата между Великотърновския университет и нашата белгийска фирма. Направихме този кол-център. Това е проект, от който можем да кажем, че най-много полза имат студентите, които могат да работят там. Управителя на фирмата отправи призив към студентите да изучават чужди езици, но не само английски, защото съществува многообразие от култури и езици. Фонетичният кабинет отваря врати на студентите за тези езици. Фонетичният кабинет е първия по рода си център в България и Европа, в който се провежда студентска практика в реална бизнес среда. Закупената техника е на стойност над 23 000 лева. За в бъдеще кабинетът ще продължи да се развива. Сътрудничеството между белгийската фирма Юрокор и Великотърновския университет също ще продължи. Марта Бързала и на студентите мартенички Вързала. През годините мартениците се променят и се разкрасяват. Някои студенти свързват празника с започването на пролетта. Народните вярвания описват характера на баба Марта като много непостоянен. Когато се усмихва, слънцето грее, а когато е ядосана, студ сковава земята. Младите хора запазват традицията, съществуваща от векове. Част от тях обаче не възприемат 1 март като празник. Какво символизират белия и червения цвят според студентите? Червеното е здраве, със сигурност. Здраве, определено. Здраве, доброта. Символизира здраве, червеният цвят символизира здраве и белия чистота, сигурно, не знам. Доколкото знам, мартениците по принцип идват още от езическите обичаи и са във връзка с това, че бялото символизира, доколкото знам, чистотата, червеното мисля, че беше за кръвта или нещо такова. Доколкото знам, легендата идва от това за някаква ранена птица, която се летяла около снега и правила червени кръгчета и така нататък. Началото на пролетта. Макар че все още има сняг. Празниците се оказват повод и за благотворителни акции. В университета се продават мартеници по инициатива на БЧК, изработени от доброволци. Средствата, които бъдат събрани, ще отидат за децата от дома в Балван. Мартиничките ги изработихме ние от клуба на БЧК, като средствата ще бъдат разпределени за децата от дома в Балван. А може ли да определите дали е успешна акцията или не чак толкова? За сега я определяме като успешна. Според съвременните ни разбирания, мартениците символизират здраве и щастие. По традиция на 1 март всеки българин се закичва с мартеница. Хората ги носят, докато се появяват първите предвестници на пролетта. Мартениците могат да се връзват на цъфнало дръвче, да се слагат под камък или да се пускат в течаща вода. Нека баба Марта донесе пролетта, здравето и радостта.
2011-2012 започна още в края на 2010 година с Ден на отворените врати, който се проведе на 26 ноември в аулата на университета. Предстои да бъде проведен още един такъв ден на 12 март 2011 година. Освен традиционните похвати, тази година ще се приложат и нови. Предвидени са мобилни групи, които да посещават училищата и да отговарят на въпросите на кандидат-студентите. Посещават различни области. В Стара Загора бяха, Казанлък, нататък. Има си един график, по който ще се обиколят повече места. Това е в връзка с засиленото търсене на студенти. За първи път тази година с решение на Академичният съвет е приета нова схема за записване на студентите. Ректорът даде подробна информация за графика на провеждане на кандидат-студентските изпити, датите за класирания и сроковете за подаване на документи. При кандидатстването за магистри също има промяна в сроковете. Разликата идва вече в изпитите. Те тази година ще започнат малко по-рано, от 7 юли и трябва да приключат на 18 юли кандидат-студентските изпити. Обявяваме първото класиране още на 17 юли, за разлика от миналата година, когато то се обявяваше на 1 август. Записването трае 2 дни. Другото, което е също и при магистрите имаме такава промяна. До сега подаваха документи до края на септември магистрите, тези, които искат да учат магистри. Сега документите ще се подават от 18 юли до 29 юли. Ректорът не пропусна да отбележи, че и тази година кампанията за привличане на кандидат-студенти ще бъде много оспорвана, като основната причина за това е финансирането на университетите.